Здравейте, любители на бойни спортове! Вие сте с Боен Спорт, аз съм Неделин. Днес ще си говоря с един много интересен човек. Аз съм чел и съм гледал за него клипове, всъщност може би от преди година, година и половина. И когато аз тогава не знаех въобще, че ще започвам такъв подобен канал. Вече като видях, че с Боен Спорт малко нарастват абонатите и си казвам, такъв човек трябва да поканя в канала, защото той ще сподели много интересни неща. Както и Георги в предишния клип, ако не сте го гледали, трябва да го видите. Същност, кой ни е госта? Вие предполагам сте прочели от заглавието. Сифо Кунев. Сифо Кунев, говори ли ми нещо? Може за повечето не, за други да. След този клип обаче много неща ще ви станат ясни. И за този клип ще говорим главно за изкуството Винг Чун. Що правя този клип? Да, сега някои ще кажат какво е това изкуство, аз не съм го тренирал. Аз правя този клип лично за себе си, защото аз искам да разбира много повече за това изкуство. Искам да разбира повече и за самия Сифо Кунев. В момента ви го представям, това е Сифо Кунев. Здравейте, добре дошли в канала ми. Адски много ми е приятно да се запозная с вас отново. И съжалявам, че говорим по камери, но просто в момента така обстановката няма как. Здравей на теб и на всички твои почитатели или зрители, не знам точно как се казва. Няма абсолютно никакво значение. Да. Така, направо нека започнем с нали, най-главния въпрос, а именно какво представлява Винг Чуна? Значи това е, така както ти задаваш въпрос е много прост, но всъщност отговорът е безкрайно сложен, тъй като може да се изрази по много начини. Не е еднозначно, т.е. не мога да... Ако кажа, примерно, Винг Чун е китайско бойно изкуство, това и е вярно, и не е вярно. Сега ще ти кажа защо е вярно и защо не е вярно. Вярно е, защото Винг Чун е китайско по происход. Обаче бойно изкуство не е точно правилният термин, защото поне ние западните хора, а пък за азиатците изобщо да не говорим, там термините са други, но след малко ще ти кажа. Но западните хора възприемаме думата изкуство и я влагаме в нещо, което се изгражда, сътворява. И то обикновено е нещо красиво. Значи става въпрос за кино, литература, театър, изобразителното изкуство, цирковото изкуство и така нататък. В смисъл, може би има и още нещо, което пропускам, но това е изкуство. Тоест да сътвориш нещо красиво. Ти намираш ли нещо красиво в това да размажеш физиономията на някой? Просто от тая гледна точка правилният термин нямаше как да стане нали, китайско бойно изкуство. Тоест китайско е вярно, но бойно изкуство не е съвсем. Заради това моят учител и учителят на моя учител винаги са използвали нали, те смятат, че по-правилният термин е да се нарече бойни умения. Защо? Нима е изкуство, примерно сигурно си гледал, имаше на времето един филм Враг пред портите, който ставаше въпрос там за един руски снайперист, който нали, е застрелял над 300 и не знам си колко немски офицери там и не знам си какво. Всъщност едва ли има по-добър нали, снайперист от него, ама това е изкуство ли? Убил е 300 човек, в смисъл той си е изрод, откъде да го погледнеш. нали, каквото и да говорим, независимо каква е причината, за която го е правил, но в крайна сметка това да отнемеш на 300 човека живота не е нормално. Не можеш да го наречеш изкуство. По същия начин, нали, това е умението. Умението да, нали, да се прикриваш, да стреляш и така нататък. Та, Винг Чун, започваме с това, е китайско бойно умение. Като самия китайски термин може да бъдат няколко, най-разпространените са два. Ушу или кунг-фу. Като и в двата случая значат много неща, не значат една дума, примерно както е на европейски нали, изкуство, няма такова нещо. Кунг-фу може да значи умение, съвършено умение. Ушу може да значи абсолютно същото. Но за да разбереш каква е бъркотията в Китай, за бойните изкуства, нека така да ги наречем за момента, в Китай се използват над 30 термина. Над 30. А тия двата, ушу и кунг-фу, са най-разпространените. Обаче, от 80-та година, т.е. 77 и 8 някъде там, има едно, как да го кажем, на Китайската комунистическа партия има един президиум, на който вземат решение, че е крайно време, нали, те преди това
първо избиват майсторите китайските, ги ликвидират всичките, но след това решават, че всъщност хубаво там, къде някой са оцелели по концлагери Алабама, да ги върнат и ако могат да възродат, нали, някаква част от китайските бойни умения, само че по нов дирижиран начин. И понеже руснаците малко преди това създават художествената гимнастика, която е в противовес на спортната гимнастика, която, нали, пък се развива в Западна Европа, и там хората решават, нали, че виж ги само ние там мускулистите жени, ние ще направим пък грациите. Съответно, китайците ние няма да изостанаме по-назад, ние ще направим китайска национална някаква, някакъв спорт, и това е, ще го наречем ушу. И всъщност оттам насетне, когато говорим за бойните стилове, те приоритетно използват терминът кунг-фу. А когато става въпрос за спортните стилове, се използва терминът ушу. Така че, когато наричаш Wing Chun, понеже не искам да използваме терминът бойно изкуство, значи най-правилно би било следното: Wing Chun кунг-фу. Ясно. Нали, това е уточнението. Да, да, да. Много, много интересно. Според мен, даже от всички, които гледат, и един няма да го знае това нещо, поне според мен. Ами те, значи много от нещата в бойните, ето виж, аз съм свикнал с този европейски термин, бойните изкуства, много неща са загубили. И те са се загубили горе-долу тук последните 20 години. В смисъл, мига, в който започнаха да навлизат в България, т.е. нали, там 89-90 година, горе-долу тогава започва тоталната деградация на всичките тези неща. И всъщност самият термин обърква цялата история. След това хората, които започват да се занимават с бойни изкуства, с такава стръв го правят, че много от нещата, информацията, нямаше тогава, нямаше интернет, няма достатъчно информация, а информацията, която достига до тебе, ти с толкова огромно желание всичко се драпа, че дай да тренираме, после ще оставим сухата теория, за после се някой ден ще научим. И повечето хора не знаят елементарни неща. Нали, примерно аз никога не съм се занимавал през живота си с карате, обаче понеже съм любознателен, ми чел съм книги за происхода на карате. Ма не на някой конкретен стил, а на всичките стилове. Тоест, информирал съм се за всичките. Интересувал съм се от происхода и развитието на бокса. Тук в момента гледам, имам една книга за айкидо, имам една за джитфундо. Просто те са ми на мастер, знаеш. И проверявам. И така се информирам. Тоест, и до ден днешен научавам неща, които може би трябваше да ги науча преди повече от 30 години, когато започнах. Нали? Обаче от големия зор да тренираш и да тренираш, не остава време. Та заради това е нормално повечето хора тия работи да не ги знаят. Или ако знаят, те знаят нещо, което е, как се казва, строго специализирано за тяхната система, каквото тренира там. Примерно, ако някой е джудис, той, нали, така се информирал в тази област. И, примерно, нещата, които са малко встрани от джудото, да речем самбо или сумо, или да знам още нещо, граплинг, може и да не знае. Нормално. Да, да. Не, това е наистина доста интересно. И ви казахте преди малко, че може би е хубаво да е било по-рано да сте прочели тези неща, или да, нали, по-ранни години да сте ги знали. Нямаш информация просто. Аз бих ви казал, че абсолютно никога не е късно. Да. За абсолютно нищо. Така че няма абсолютно лошо. В момента аз започнах, даже аз вече изчетох за Джит Кундо, самата книга, написана от Брус Ли, тя не е довършена. Самата книга, защото, нали, той умира и не си довършва книгата, той по принцип трябва да е било цяла поредица, но е само една книга излязла. Ами, ето тук има, ще те зарадвам, първо не е така, както ти го мислиш, Първо, той книгата не я е написал той. Това е първото. Второ, поредицата излезла в 6 тома и тя излезла преди повече от 30 години. Трето, книгата, която всички знаем, че е на Брус Ли, да, тя е факт, тя е изцяло пълна с негови записки. Но като така, нали, говорим за Тао на Джит Кундо, но като такава тя е компилирана няколко години след неговата смърт, когато, нали, Линда вече се прехвърля обратно в Щатите, когато изведнъж се оказва, че дори и починал,
нали, името, т.е. марката Брусли започва да носи пари. Така че не е точно. Развиш, ако беше написал и някой случайно намира, нали, готова така в основен вид в библиотеката му е едно, а съвсем друго е. Ми хубаво да го прочетеш в неговата книга, мисля, че Линда, тази, която е на български език, мисля, че беше споменато. Но ако не, не си е чел, тук ще ти покажа една друга книга. Това е книга, която е написана от дъщерята на Брусли. Тази книга, между другото, я гледах наскоро, мисля, че преди месец някъде, и мисля да си я поръчам. Така, сега, вътре, нали, основното, спрямо въпроса, който ми зададе, това, което те интересува, е следното. Тя самата каза следното. В някакъв момент започнахме да събираме записките на баща ми, които се намират в неговите ученици. Тоест, Брусли е писал нещо и го е дал на някой от учениците си. След това е написал нещо друго и го е дал на друг от учениците си. Някаква част от тях се намират в неговата библиотека. И в крайна сметка това цялото нещо се събира и мисля, че основните помощници, нали, които помагат на Линда, жената на Брусли, да напише, т.е. да направят книгата, са Дани Носанто и Таки Кимура. Нали, това са двама от учениците на Брусли. Може и някой друг да е помагал, сега, нали, да не се обижат, ако не съм ги споменал, но в общи линии това е. Тоест, Брусли реално е написал е, но не е успял да ги издаде 6 тома, които са излезли много отдавна, които обаче са специално за граплинг, за физическа подготовка, е такива някакви щуроти, но истинската голямата книга, която се приписва, че е негова, точно не е, не я е написал. В смисъл, негови записки са, но не я е, има неща, които не са негови. Добре. Нека обаче, нека се върнем към Вин Чуна, в смисъл, където започнахме. Да, добре. Да започнем вече с Вин Чуна края. Да, откъде идва самия спорт? Така, значи, тук в България, има хора, които смятат, нали, те практикуват Вин Чун и те смятат, че това бойно изкуство е на 3000 години. Което е, нали, сега сме 2000-та година, преси си още 1000 години преди Христа. Просто пълен абсурд според мен. Но така, най-често тиражираната версия е, че е създадена някъде около 17 век или най-късно в началото на 18-ти, като се посочва, че е създадена от жена, която е била монахиня в Шаолин, и тя го предава на друга жена и заради това, нали, се смята, че системата е женска. Тоест, измислена от жена, предадена на жена и така нататък. Всъщност, историята най-вероятно изобщо няма нищо общо с това нещо, тъй като аз и един мой колега направихме тук едно, няколко години вече работиме по въпроса и много бързо, в рамките на няколко месеца, стигнахме до един период, в който въпросната жена, първата за монахинята, която става въпрос, по нейно време има поне още 5 майстори, които са преподавали Вин Чун, които нямат нищо общо с нея. Те не са се познавали, не са виждали така нататък. Така че легендата, че е създадена и от жена за жена, най-вероятно е пълен мит. Още повече, че тази жена, първата, казва се Гъмуи, е посочена за основател на поне още 20 бойни стила в кунг-фу. Което сам разбираш, че един човек да създаде 21 бойни стила е малко смешно. Нали, смисъл? Да, доста. Отиваме в фантастиките, пък, нали, Вин Чун се известен с това, че в смисъл е доста реалистичен стил. И от тази гледна точка, нали, малко е глупаво да почнем да говорим някакви такива фантасмагори, които най-вероятно нямат нищо общо с цялата история. Личното ми мнение е следното. Най-вероятно този боен стил е създаден от няколко хора, тъй като за целта на създаването, как са го създали? Сядаме сега при мен аз и ти и решаваме, гледай сега, тук в София има 50 школи. Китбокс, муай тай, не знам си какво, хапкидо, айкидо, карате, марате, там, за каквото се сетиш, развиш 50 стила.
И ние двамата сега седим с теб и викаме, дай да ще учиме карата. Мани карата, то се учи за 20 години. Дай ще учиме Мани Тай. Мани Бони Тай, 5 години ще ти потрошат краката, не знам си кой, не знам си що. И така много бързо стигаме до извода, че всъщност, ако тренираме едното, винаги можеш да посочиш едно от другите 49 бойни изкуства, които да надделее на това. И в общи линии не можеш да си избереш нито едно. И защо е така? Защото всяко едно бойно изкуство има набор от техники, които са всъщност характерни за бойната система. И в общи линии, когато някой иска да прецака тази система, на практика изучава механизма на тези техники, намира им слабите точки и места и започва да ги атакува и по този начин ги побеждава, докато се намери някой друг, който, гледайки този новия стил, също намира слабите му точки и изработва нов стил и по този начин непрекъсто се зараждат нови и нови стилове. Обаче проблемът остава, т.е. винаги, когато става въпрос за техническо надборване, винаги ще се стетува този проблем, че някой друг ще създаде стил, който да цака конкретно този. И поради тази причина, ние двамата с тебе стигаме бързо до извода, че техниката няма да ни свърши работа. Ние трябва да създадем такава техника, която да може да отговаря на всичките 50 стила и не само на тях, ами в следващите 100 години, ако се измислят нови 50 и на тях да може да отговаря, без ние да ги знаем те каква техника ще използват. На практика, когато стигаме до този извод, викаме, аха, значи ни трябва човек, който е запознат с съвършено с човешкото тяло, в случая, примерно, да речеме, някой, който е запознат с човешката биомеханика. Всички хора, дори без да сме учили медицина или биология, знаем, че имаме две ръце и два крака. Съответно, те са вързани, е тук за ръцете са вързани за раменния пояс, краката са вързани за тазобедерния пояс. Оттам насетне двата пояса са вързани към гръбначния стълб, така че ние четирите крайника можем да ги движиме в от едната им страна, т.е. краищата им там, където са пръстите, било на ръцете или на краката, и не можем да ги движиме там, където са вързани заставите. Т.е. всички движения са ограничени от нашата физиология. В такъв случай трябва да се измисли система, при която ти така да се позиционираш в пространството, че независимо каква атака следва, ти без никакво движение, нали чуваш, без никакво движение или в най-лошия случай с минимално движение, да можеш да реагираш на всяка възможна атака от четирите крайника. По принцип, точно с това, известен нали, Вим Чуна. Да. Точно с това и аз съм го чувал. Обаче ми направи впечатление, не е ли създаден точно за това и сега смесените бойни изкуства, именно ММА? ММА навлезе в България, да кажем, преди 15 години, но то е 30 годишен спорт, 40, не е чак толкова. Сега за влизането на ММА, да ти кажа, аз тогава, нали, понеже повече от 30 години се занимавам с Вимчун, когато ММА влезе, го вкара един учител от Плевен, казва се Любомир Йорданов, той е грандмайстор между другото. В България има само двама грандмайстори, той е единия и е грандмайстор по джит фундо. И той е човека, който въведе, само че тогава не му викаха ММА, му викаха Submission Grappling, и той доведе един 7 ли беше, то 8 пъти или световен шампион по такива свободни двубои на Submission, който се каже Гогор Чевичан. Първите два пъти той го доведе, аз тогава бях ученик на този грандмайстор. Така че, в смисъл, на практика, когато дойде ММА в България, аз съм се докоснал до него, но поради това, че съм прекалено висок и така нататък, просто не ставам да се боричкам. След което имаше един друг младеж, Еди Германов, който продължи тези срещи и лека по лека така успяха, нали, да ги направят всичките тия школи и даже, доколкото сега разбирам, има и най-различни разновидности. Но ММА-ът е друга бира. Всъщност, едно от нещата, с които е известен Брусли, е, че всъщност той е първият ММА-ец. Защо ММА-ец? Той никога не се е борил на земята, обаче всъщност хората грешно смятат, че ти където се въргалят по пола, те са ММА-ци. Не, ММА значи съвсем друго нещо. То е от английски и значи микс
martial arts, т.е. миксирани, т.е. разбъркани, разджуркани бойни изкуства, което не значи, че трябва да бъдат само, само такива, дето са партерни бойни изкуства. Нали, примерно, ако, защото преди сегашната версия на ММА, преди това имаше една японска версия, която се наричаше Shoto Wrestling. По едно време се появи една, която не знам докъде се е развила в момента, просто нали, съм далеч от тези неща, Панкратион. Като да. Панкратиона, оригиналното, това е една стара такава от древността, елинската борба. И така. Но всичките тия неща, окей, ползват различни похвати, т.е. освен хвърляния, освен ключове, боксови техники, нали, ритници с крака и така нататък. Всъщност Брусли е основател на това движение, да миксираш бойните изкуства. И той го демонстрирал там колко филма, 5-6 филма. Във всеки един филм ти ще го видиш да се бори, да заключва някой по земята, да ги рита нали, с всеки ритници, да прави фантастични техники с ръцете, работи непрекъснато с всеки тояги, копия, чадъри, каквото се сетиш, разбираш. Т.е. всичко, което може да хване, го използва като някакъв вид оръжие. Ето ти човек, който наистина въведе и създаде бойните изкуства, но той не е известен с това. Той е известен с джитквондо. Всъщност, ако хората повече се интересували смисъл за него, ще знаят, че той е създателя. Не създателя, но един от първите, които е миксирал бойните изкуства всъщност. Да. Обаче ние трябва да съчете повече. Ние постоянно започваме с Вингчуна и отиваме някъде другаде, пак се връщаме там. Давай, подсещаме част. Защо е известен с това, че е икономичен стил? Така, значи една история с техниките ти я казах. Тоест, да. Всеки стил нацаква следващия стил, създава се нов стил и така нататък, който нацака следващи. Когато ние с тебе двамата се събрахме и стигнахме до извода, че техниките няма да ни помогнат, а ще ни помогне правилно позициониране в пространството и реакция, която да е минимална. И тогава, всъщност, освен, че в природата ние сме фиксирани тук, нали, ръката, то тогава ние стигаме до извода, че трябва да фиксираме още една става, и това е лакътната става, и си прести, че все едно сте вързали по някакъв начин за тялото, просто да не може да мърда. И тогава колко движения останаха? Останаха движенията, които можеш да направиш от китката. Заради това са икономични, разбираш ли? Тоест, ние свеждаме до минимум действията, които могат да се извършват. Което не значи, че ходим като гипсирани, като робокоп. Просто дам ти само една илюстрация на начина, по който разсъждават в Wing Chun. Тъй като, между другото, мой учител, той пък не казва Wing Chun Kung Fu, а той казва науката за битката Wing Chun. Което, нали, ако се замислиш, как така е науката? Ами науката е нали, така най-общото, най-синтезираната, най-малката сентенция, която можем да извадим, е следната. Науката това е емпиричното познание на човечеството, натрупано в конкретна област, което е било тествано от различни хора, по независим път и винаги е стигал до един и същи резултат. Тоест науката задължително трябва да има тестове, които доводят до един и същи резултат и тогава вече имаш наука. Тоест доказуемо нещо. Така че моят учител така го нарича. Науката за битката Wing Chun. Тоест нещата, които ние правиме, ако ги обясня на човек, който никога не се е занимавал с Wing Chun. Примерно да речем, ти показа, че не, правиш... Аз не съм се занимавал, не. Да, но нещо тренираш там. Какво беше? За момента тренирам кикбокс. Така, чудесно, кикбокс. Окей, аз съм се занимавал малко и с това. Та, ако ти кажа няколко трика, които използваме в Wing Chun, без да познавам техниката на кикбокс, и ти нали, успееш да ги разбереш това, което ти казвам, и започнеш да ги прилагаш, и изведнъж се окаже, че без да си направил някаква невероятна физическа подготовка допълнителна, нито си изложил някакви часове допълнителни, като чисто технически да напреднеш, нито си се подложил на някакви режими, нито си сменил треньора, нищо не си направил, просто едни малки трикчета, те ще доведат до подобрение на цялостното ти структуриране и цялостното ти позициониране в пространството спрямо твоя партньор или противник, там както се наричат. Защото Wing Chun не е, нали ти казах, той не е измислен за техника, а е измислен за логически
подходи. Тоест, от едното следва другото, от него следва третото и така нататък. И ако ти ги следваш тези податки, твоето бойно изкуство неминуемо се подобрява. И сега, много хора са ме питали, добре, като е толкова просто, защо нали, има книги, достатъчно книги има по Вингчун, защо някой не прочете някоя книга по Вингчун, да речем някой карате майстор и не си подобри своето карате. Има една малка подробност. Във Вингчун има един механизъм, който се нарича Чисао. Това е един метод, трябва да почна отдалече. Човек има няколко сетива. Обоняние, осезание, вкус, нали, очите, ушите и сензитивност. Мисля, че 6. Не знам, май, че всичките ги изредих. Така. Така. Когато на даден човек по някаква причина му се отнеме някои от всичките тия сетива, да речеме, срещне сляп човек. Или глухоням. Няма никакво значение. Някой, който не притежава едно от тези сетива, тъй като ние сме енергийни същества, нашата енергия, да речеме, когато ги имаш всичките, се разпределя на 6. 6-те сетива. Но ако ти липсва едно сетиво, енергията, която трябваше да отиде за това сетиво, тя се придава на другите. И другите ти сетива, малко или много, стават по-чувствителни. Схваща идеята. Да. Тоест, ако имаш, ако от 6-те сетива ти липсват 3, цялата енергия, която е трябва за 6-те, ще отиде за 3-те и тези 3 ще бъдат два пъти по-чувствителни, отколкото при нормален човек. И така, този прием, за който ти говоря във Вингчун, той нарочно изключваме ушите, значи може си сложи щапи в ушите, затваряме си очите или си слагаме една лента и премахваме част от сетивата. И тогава, когато ние тренираме, всъщност цялата енергия се насочва към сензитивност, т.е. към допира. И по този начин при най-лек допир можеш да установиш на къде натиска, с каква сила, с каква скорост твой опонент. Естествено, реакциите стават по този начин. И заради това ние можем да кажем цялата, нали, нашите похвати, да ги кажем на всеки един, но в нито едно бойно изкуство не могат да приложат, ако не приложат този метод. А за да приложат този метод, за съжаление, пък трябва да почнат ни да Вингчун. И заради това не става. Така. Добре, на мен обаче ми е интересно, как вие разбрахте за Вингчун? Вие сам казахте преди малко, че по тези години нямало интернет, нямало откъде да такова. Нищо нямаше. Така. Yeah. Значи аз съм учил в едно спортно училище, там до 8-ми клас бях в спортен интернат. В смисъл бях национален състезател по водна топка. И това спортно училище, съответно там си цяла седмица. И нощно време, нали, има момичета, има момчета, те са на различни етажи и има такива надзиратели, нощни надзиратели, които, нали, дебнат мъжете да не слезат долу при жените и да не стават, нали, едни интересни работи. Естествено, аз опитвам да направя една такава нощна забежка и нощният възпитател ме хваща. Обаче аз не знам за неговото съществуване, защото, нали, като минавам в коридора, да се опитам да отида на женски етаж и той там си застанал на една площадка между етажите и си тренира нещо. Това ще ме виждаме, празд два шамара, къв си ти, бе? И така. Обаче, нали, шамарите ги забравих, ама това, дето го виждах там как се движи, ми остана в главата и на другата вечер пак там. И то път, нали, му викам, при тебе идвам, не идвам при момичетата. Нали? В общи линии, за да съкратя историята, оказа се, че човека практикува тай чи чуан, съответно помоли го да ме научи и започнахме, обаче аз още 4 месеца бях в това училище, след което го завърших. И отидах вече в техникум. Там в техникума минаха там няколко 5-6 месеца, обаче не ми се тренира татрина, виждам. Върнах се в старото училище, ама зама, моля ти се, той вика, няма как, не искам се занимавам, в смисъл с лапети неща да се занимавам, ама ще дам телефона на един човек, даде ми го, обадих му се, срещнахме се в Западния парк. И първите 2 години, това ти говоря за 87-ма година вече. Значи тренирам Вингчуното тогава от 87-ма година, отидах в Западния парк и там тренировките беха 6 часа. Ама ти не знаеш какво правиш, защото, нали, нито то, дето ми е дал телефона, ми каза какво се тренира, нито то, дето ме посрещна, нали, и ме заведе в парка, ми каза какво тренираме. Просто почваш. Всичко е мълчание, тихо, кротко, не се задават въпроси. Там, между другото, имаш още някой човек. Не бехме само ние двамата. Наречем още 10. И
до 89-та година, реално докато не дойде демокрацията, всяка събота и неделя, ма няма сняг, няма дъжд, защото това ти е единственото време, по 6 часа, там тая групичка 10 човека, между другото станахме към 20, се събираше в гората и тренираше. И после минаха 2-3 месеца и се оказа, че за тия 6 часа ние тренираме няколко бойни системи. Значи аз съм започнал, нали, в това последствие го разбрах, с пакуа. Това е стил в кунг-фу. Не ти казах, че са над 400. Да, да. Сини чуан, стил на кунг-фу. И лин чун, стил на кунг-фу. Тоест човека, който ми ги преподава тези неща, той си е харесал кунг-фу. По-късно разбрах, че той всъщност е бил майстор и по карате, и по айкидо. Преди да обаче да се, нали, да се насочи изцяло към кунг-футо. Да. И така. Така че от този човек за, нали, за първи път така се докоснах до Вин Чун. След това, като дойде демокрацията, много бързо, нали, успяхме да намерим майстор, който да дойде в България. Като нали, това, с което ние сме горди, вингчунистите, е, че всъщност ние докарахме в България първия майстор 10-ти дан, по каквото и да е бойно изкуство. Тоест докарали сме най-големият възможен дан в България. И този човек, той беше един от Хонг-Конг, казваше се Люн Тинг. И така, и започнахме, в смисъл вече организирано. След това, някъде 95-6 година, нали, аз и продължавам с тренирам това, вече като се появи интернет, тогава се разбра, че всъщност Вин Чун е като карате, примерно, не знам дали знаеш, карате официално в момента има над 60, ако не се лъжа, различни варианти. Да, знам, че... Оказа се, нали, като се появи интернета, се оказа, че, нали, всъщност и Вин Чун, макар и за малката си, кратката си обществена история, защото той може да е на 300 години стила, обаче става официален едва към 50-та година. 1949-та година, Ип Ман, като си отваря школа, тогава вече на практика започва нещо, но то какво започва не е много ясно, по ще говорим и за това. Да, да. И всъщност, разбирайки от интернет, че има и други ученици на Ип Ман, нали, ние се опитахме да направим контакт с други и така някъде около 2000-та година, т.е. 2-13 години тренирах Люн Тинг системата и 2000-та година започнах да практикувам друга система на Вингчун, т.е. друг вариант на Вингчун, който се нарича... Той си няма име, той се нарича Вингчун, нали? Но във Вингчун обикновено кръщаваме стиловете на майстора, който го е въвел, или да знам аз как го наръка. Така че се нарича Вонг, методът на Вонг Шун Люн. Какво е интересното за този човек Вонг Шун Люн? В цял свят всички знаят, че Ип Ман е тренирал Брусли, но всъщност Брусли е трениран от Вонг Шун Люн. И после, когато се заговорим пък за Брусли, ще ти обяснявам повече. Okay. Така че в общи линии така се запознах с Вин Чун чрез първия си учител по тайчи, 2 години в горите и безкрайни часове тренировки. Аз искам само нещо набързо да включим, защото ви слушах. Не знаех, че има над 60 вида карате. Знаех, че има доста, но не знаех, че са над 60 някъде. Доста. Доколкото знам, има и някакви забранени видове. Запознати ли сте с нещо, с тези видове или нещо? Ами, не съм чувал за забранени, а по-скоро, как да ти кажа, всъщност карате не е японско бойно изкуство. Първият шах с пешката. Да. Нали, това, което масово се знае. Карате е окинавско бойно изкуство. А Окинава е присъединена към Япония доста късно, но, нали, тогава, когато карате се въвежда в Окинава, то все още е независим остров, разбираш ли? Ага. Така, и там всъщност карате, когато, нали, можеш да отвориш в интернет и да напишеш история на карате, ще видиш, карате произлиза от южните китайски стилове, които са дошли чрез китайските търговци на чай, коприна и прочие, които са се били позиционирали в пристанищата на Окинава, защото японската империя, шогунът, издава заповед, указ, с който се забранява на всички чужденци да стъпват на територията на Япония. Това е след като има там едни... В исторически план, някъде около 1600-та година, Япония се натоварва адски много с огнестрелно оръжие, англичани, португалци, всеки започват да продават.
японските висши касти не харесват тази история, когато успява да наделее кланът Токугава и те стават чугуни, те забраняват всякакъв достъп до японския остров. И това е до 1868 година. Значи за близо 250 години тотална забрана. И всъщност единствената порта за вкарване на каквито и да е стоки в Япония е през остров Окинава, който е полунезависим тогава остров, който не е съвсем част от японската империя. Той с течение на годините тотално си губи, нали, независимостта, но това е друга тема. Така че, като четеш история на карате, и там точно това пише. Карате е създадено на остров Окинава от китайски търговци на чай и куприна, които са преподавали на японците южните стилове на кунг-фу, таоланг, хунгар и винчун. Все по-интересно ми става мене. Това не го пише в учебници по винчун, това го пише в книга «Историята на карате», написана, мисля, че беше от Джон Смит. Така се казва автора. Нали, просто съм, нали, разлиствал съм, чел съм я и там съм ги видял тези неща. Всеки един може да го провери това нещо в интернет. Има стати, които са излизали на български, които потвърждават тези думи и така нататък, ама който има интерес да си го провери. Така че сега тези стилове, които са окинавските, нали, има най-стари, които се наричат там Тоде, не знам си какво, след това са Шиторио, Екирио и така нататък. Тези старите стилове, не съм много сигурен, че са забрани, а по-скоро не са популярни в Япония, в островите на Япония. Разреши, в Окинава си е ясно, там ги има. Обаче в самата Япония най-вероятно ги няма. Така че не съм много сигурен колко е достоверна информацията. По-скоро не са забранени, а не са популярни. Тези старите стилове, които обаче в Окинава си ги праскат на общи основания, само те си тренират и изобщо не им дреме, нали, за съвременното карате, което е Гичин Фунакоши, 36-та година го създава, което е на базата на два окинавски стила. Той събира от два окинавски стила и прави съвременното карате, за да могат да го нарекат, че е японско, тъй като той е професор там в един токийски университет или къде беше, техническия, и за да могат да преподават японско бойно изкуство, заради това не взимат конкретно едно, а правят някакъв микс от две, става карате номер 3, или това е нареченото карате до. И след това от карате до, айде още 60 стила. Те са безброй стилове, ако почнем да говорим за... Лошо няма. Китайски, да, японски. Те са адски, адски много. И даже... Аз сигурно 80% не съм ги чувал. Аз не знам дали самите те, японци и китайци, си знаят абсолютно всички стилове. Ами не ги знаят, ще ти кажа защо. В Китай се казва така. Основните стилове на кунг-фу са около 400. Но това са основните. Но има прекалено много, които са фамилни стилове. Давам ти един прост пример. Когато чуеш тайчи чуан, хората викат, тайчи, да, там тия дете танцуват. Да, ама тайчи имат 6 основни направления, а във всяко едно от направленията имат сигурно под направление един безброй. Обаче, нали, за винчун съм малко по-сигурен. Винчун е едно от тези 400 китайски бойни системи. Ип Ман е пето поколение майстор. От официалната история е пето подред. Като едно поколение преди него има едно разслоение, много ученици изчезват в различни посоки, и на практика второто поколение майстор, нали, там след първите две жени, първият мъж, оттам също има огромно разклонение поне на 10 места. Или към днешна дата се предполага, че само вариантите на Wing Chun са около 400. 400, ба. Ами учениците, добре, нали, за да сме още по-конкретни, Ип Ман е учил над 1000 човека. Е обучил. От тези 1000 човека негови активни ученици са около 30.
които преподават след Итман. Да, да. Така че, и понеже той не посочва официален наследник, всеки един е равноправен на другите и всеки един казва, моя Вингчун се казва примерно Люнтинг Вингчун, Вонгшун Люн Вингчун, Люншун Вингчун, мой яд Вингчун, разбираш, т.е. всеки един слага отпред името си, за да се знае, че всъщност тази линия е на, от този ученик на Итман произлиза. И така. Значи, от учениците на Итман, 30 ученика почват да преподават в цял свят. От тях ще вземе само Люнтинг, той е първият, при който аз съм учил. Той има над лични ученици, има над 1000. От тия 1000 си над 500 преподават. От тия 500, един се нарича Кершпехт. Този Кершпехт е главният треньор за Европа. Предполага се, че под него ръководство има повече от 1000 школи само в Германия. Обаче от тия 1000 школи аз лично познавам поне 50 човека, които го напуснаха през годините и създадаха собствени варианти на Wing Chun. Разбираш ли за какъв тюрлюги вече става въпрос? Стана нещо страшно. Постоянно расте. Не расте, не расте. Това е големата илюзия. Не расте, а загива. На практика излиза, че става все по-голямо и по-голямо. Да. Обаче представи си сега следната история. Аз съм учил примерно 50 години нещо си. Ти идваш при мене и аз ти казвам, за да стигнеш моето ниво, ти трябва 50 години. Ти започваш да тренираш, снасяш едни жестоки такси, тренираш 5 години, тренираш 10 години, в един момент влизаш вече в така инструкторските нива и в общи линии последните 2-3 години усещането е, че буксуваш повече, няма информация за тебе. Ти просто спрели са да получаш каквато и да е нова информация във връзка с системата. Обаче за всичките тия години, които си бил там, си научил цялото ноу-хау. Как се менеджира школи, как се рекламират, как... И в един момент му кажеш на мене, ми казваш, ай, довиждане, няма нужда да тренирам твоите 50 години, за да мога да стана ти да станеш грандмайстор, т.е. да имаш моята степен. Има една лицензионна комисия, която е в цял свят, нали, Световен съвет на грандмайсторите. Подаваш си заявка и кажеш, аз съм създател на стил. Какъв стил създаде бе? И сега ще ти дам пример. Да речем, нали, в България му казваме Wing Chun. И ти кажеш, моят стил се казва Wing Chun. Нали видя разликата? Така, да. Едното е Wing Chun, другото е Wing. И те казват, хубаво, ама това, че си сменил името, нищо не значи. И ти почваш. Всяка една, те са много малко, те са към 10 техниките, всяка една техника, сменяш тук малко ъгъла, там малко се показва един пръст, повече отколкото трябва. На едно место вертикалния удар си го обърнал на 35-40 градуса под някакъв наклон. И в общи линии променя всичките техники по много малко и казваш, ето вижте, всичко е различно. Разбираш? Като ти те променяш, нали, като последователност и си готов. И те казват, да, твоето наистина е ново, ти си грандмайстор. И какво се получава? Аз съм тренирал 50 години, за да стигна това ниво. Започвам да те тренирам тебе, ти си го тренирал 10 години, схванал си ноу-хауто, което аз преподавам. Съответно, взимаш ноу-хауто, променяш всичко, на 10-та си година ти ставаш същата степен като мене. Съответно, за да можеш да си в очите на всички останали големият майстор, твоите ученици, твоята школа, веднага ги дърпаш и на всичките им раздаваш някакви фалшиви степени. Между тях има един такъв, който вика, абе, аз научих ноу-хауто от тебе за 3 години, няма аз да не съм от да седа 10 години, на третата година правя същия твоя номер, променям всяка една техника, променям името на бойното изкуство и само за 3-4 години се пише грандмайстор. И това не е във Wing Chun, това е във всяко едно бойно изкуство в света, разбираш? И ако за нещо ти е трябвало, примерно, да речеме за болекар. За заболекар трябва 6 години да учиш. Разбираш? Ти представиш и сега, ти си учил 6 години, почваш там някакъв, имаш някакъв асистент, той на втората година казва, аз съм заболекар, прави там някаква галимация и да, сертифицира го като заболекар. Той има някакъв ученик, който е бил две седмици бил при него, разбираш? И две седмици му помагал, вика, не, аз съм заболекар, измисля някаква нова система и той става заболекар. Ето това е безумието в бойните изкуства. Не във Wing Chun, във всичките до едно. Знаеш, по този начин не става изглежда, по-голямо, ами точно обратно. Видя ли ти каза, изглежда, нали, че всичко расте. Нищо не расте, брат. Нищо, всичко отива по дяволите. Просто го ликвидират.
Виждам, че имаме, нали, имат и противоречия върху Вин Чуна, обаче на мен въпросът ми е от начало и до ден днешен, с какво точно този стил спорт ви докосна вас? Много е просто. Моят прякор в бойните изкуства ми го е дал първият ми учител и той се, на български ще го кажа, нали, не на китайски, за да разбереш. Най-близкото е порцелановият воин. Като си има в предвид не красив като китайски порцелан, не фин като китайски, а трошлив като китайски порцелан. Тоест много съм чуплив. Така че не може нито една техника да ме впечатли, тъй като аз каквото и да правя, непрекъснато се контузвах. Разбираш, в началото си мислех, рита и здраво, удра и здраво, да, аз ритам и удрам и се подувам, троша си крака и така нататък. Така че не е техниката. Това, което ме впечатлило в Вин Чун, е логиката. Има бойни стилове, които се хвалят с това, че те не са променили своята методология и начина на преподаване вече 37 поколения. Имаш един такъв японски стил, в момента не мога да сета, той е фамилен. Тоест, каквато концепция е заложена в системата, в самото начало, преди да речем 5-600 години, такава концепция се изповядва ден днешен. Очевидно, че условията, които са били преди 5-600 години, вече не са адекватни. В смисъл, всичко се е променило. Преди 5-600 години не е имало огнестрелни оръжия, не е имало химически оръжия. Разбираш ли? Така, да. И тогава, този стил е можел да речем да работи с рапира и с меч. Към днешна дата този стил логически не би трябвало да работи, обаче те работят. Това са тъй наречените традиционалисти, които имат своето място в средите на бойните изкуства. И ако бойните изкуства оцелеят, те ще оцелеят заради ето такива стилове, а не като тия дет преди малко ти ги обясних. Вторият вариант от стилове, това са тия, които наблягат, да речеме, на външната фасада. Тоест там, където са хубавите пижами, лъскавите, раздаването на поясите на килограм, дипломи колкото искаш и така нататък. Това е за хора, които имат силно изразено его и те кълват и към на всичко. Третият вариант стилове са тези, които разчитат на бойните си умения чисто физически. И това са стилове, където ще ги виж хората непрекъснато са на штангите, на лежанките. Страшна работа. Четвъртият е, където смятам, че е Вин Чун, това са логическите системи. Тоест, те обичат повече да разсъждават, да анализират и по-малко да тренират. Между другото, аз за всичките тези години, колкото хора са ме питали, аз винаги съм казал едно и също нещо. Аз не познавам по-мързелив човек в бойните изкуства от себе си. Защото аз не обичам да тренирам, макар че съм всеки ден в залата поне по 2-3 часа. Всеки ден. Но не обичам да тренирам. Обичам да разсъждавам. И, нали, това, всъщност Вин Чун ме е научил точно на това. Защото той има желязна логика и тази логика ми подсказва как аз мога да тренирам, да се обучавам и да напредвам от абсолютно всяка една бойна система, която гледам. Значи сега, ако си пусна клип по карате, такъв спарин кумите, и си харесвам един от двамата, да го наблюдавам и да го анализирам само него. Мога да видя на този човек положителните му качества, отрицателните му, грешките и така нататък. И без да аз да тренирам карате, и без да има необходимост да тренирам карате, като направя анализ на неговите грешки, плюсовете и минусите, всъщност мога да проверя дали имам такива сходни в моята практика и в моята техника. И ето как, гледайки карате, можеш да подобриш Вин Чун. Защо? Защото има ясно и точно заложени логически принципи, по които можеш да направиш тази съпоставка. Макар че стиловете са различни. Разбираш ли го, да? Да, между другото, казах ти по-рано, нали, че примерно идва, нали, някакъв ученик и казва, сега ще променя малко Вин Чуна и си измисля собствен стил. Точно така. Така като вие имате зала, да. Вие, откакто имате зала и сте най-главен в тази зала, променили сте по някакъв начин Вин Чуна, който вие сте изучавали? Примерно. Ето сега, това е много хубав въпрос, обаче трябва да го променим в формулата. Добре.
Дали аз съм променил? Не, не съм. Дали някой променя Wing Chun? Би трябвало. Би трябвало. Значи изключвам ги тия, които са мега комерциално настроените. Те го променят, за да печелят пари. Да. Но Wing Chun е създаден, той е строго индивидуален стил. Когато Брус Ли коментира какво е Джун Фан Джит Кун До, той казва, нали, това е моето себе изразяване. И сега, да се върнем, нали, да ме прощават карате практикуващите, нали, просто карате винаги ми е на езика, нямам нищо лошо и нищо против хората, но просто ги давам като съпоставка. В една карата зала застава отпред инструктора, започва да казва някакви думички на японски и всичките там, примерно 50, 100, 200 човека, няма значение колко има в залата, правят точно едно и също нещо. И така могат да си продължат 2 часа без да спрат и всичките ще правят точно това, което казва този човек. В Wing Chun това е буквално е смъртен грях, разбираш ли? Ние се стремиме да избягаме от тази масовост. Тоест, когато практикуват хората, всеки един от нас има различен интелектуален багаж. Един е по-умен, друг е по-съобразителен, трети е по-иновативен, четвърти е по-инициативен. Все различни предимства на личния ти характер. И това нещо обославя какви действия ще извършваш във всеки един момент. И реално, когато практикуваш Wing Chun по този начин, след време, макар двама души да започнат в един и същи ден да тренират, след 5 месеца двамата правят коренно различни неща. Защото индивидуалността на всеки един от тях изкача на повърхността. За да го разбереш още веднъж, ще го повторя по друг начин. Добре. Има, да речем, 3 вида хора, примерно. Има луди хора, т.е. такива, които си затварят кипенците и влизат в боя. Това са лудите. Има разумни хора, такива, които непрекъснато пресмятат плюсовете и минусите от това да влезат в един двубой. И естествено има страхливи хора, които не искат да влизат в двубоя. Така. Тия тримата, ако ги научиме, не на бойни изкуства, не на Wing Chun, а да речеме да използват пистолет. Да стрелят с пистолет. Какво мислиш, че ще се случи? Първия, то е лудия, в мига в който се стигне до първия конфликт, той просто ще извади пистолет и ще застреля някой. Нали? Така е, да. Втория, когато се случва това нещо, той ще на кантар, най-вероятно няма да се случи нищо или най-вероятно ще се случи нещо, но ние не знаем, т.е. 50-50. А третия, почти сигурно е, че няма да извади пистолета, дори да почнеш да го удреш по главата с нещо. Разбираш ли? Да, така. Тоест, и тримата са научени на една и съща техника, но тяхната строга индивидуалност се изважда на преден план уменията им. Така че, това се опитвам да ти кажа. Във Wing Chun винаги се тренира строго индивидуално и та масовка, която, нали, има в... Примерно така се тренира, да речеме, в боксовите зали. Когато влезеш в една боксова зала, гледаш един е на чувал, един е на въже, един е на ринга, един е на лежанката, друг не знам. Тоест няма масовка, разбираш ли? И по същия начин е и Wing Chun. Така че сега се върнем на въпросите. Дали аз съм измислил нещо? Смятам, че не съм измислил абсолютно нищо, обаче има една малка подробност. Тъй като прекалено дълго време се занимавам, виждал съм в живота си адски много майстори, ма от най-различни такива стилове на Wing Chun, от различни направления, не стила, от различни направления. И много бързо стигнах до извода, че няма човек, който да знае целият Wing Chun. Сега пита се в зачета ти, откъде знаеш целият Wing Chun? Нали, откъде знаеш, че те не знаят целият Wing Chun? Ами простичко е. Спомниш, че преди малко ти говорих за една логика. Така, да. Така. Значи ние имаме, как да го обясним, да речем имаш 5 купчета. И има една детска игра такава с различни фигурки, примерно звездичка, квадратче, триъгълниче, кръгче и след това има една кофа, на която има капак с дубки съответните фигурки. Така, да. И нали, идеята е да се стимулира мисленето на детето, то като хване триъгълничето, да го сложи над триъгълничето, така че фигурката да падне долу в дупката. На практика това е логическа система, т.е. детето без да знае думата логика и без да разбира за какво иде реч, то вижда квадратчето и го слага където е квадратната дупка, то потъва, влиза триъгълничето, потъва и така нататък. И то го прави несъзнателно. Разбираш ли? То гледа, не разбира какво прави, но го прави съзнателно.
Така че във Wing Chun идеята е точно такава. Да има действия, които ти можеш да ги правиш абсолютно несъзнателни, но те да са абсолютно логични. По този начин системата, както е изградена, тя казва, че след едно, след квадратчето, следва триъгълничето, след триъгълничето е кръгчето и след кръгчето е звездичката. Разбираш? Така. И аз всичките тия хора, които съм ги виждал, някой има триъгълничето и квадратчето, друг има квадратчето и звездичката, трети има звездичката и триъгълничето, но всъщност никой не притежава четирите фигурки. Разбираш ли? От хората, които аз съм видял, нито един няма цялата игра, пълната игра. Което е проблем. И нали, когато стигнах до този извод, аз не доста бързо стигнах до този извод, започнах да хода при други учители и на практика подозрението ми се превърна в факт. Аз го установих наистина, че е така. Така че смятам, че в момента притежавам квадратчето, триъгълничето, звездичката и какво беше там и кръгчето, точно защото съм бил при много хора. Което е абсолютно противопоказно в школите по бойни изкуства. Там едва ли не учениците, като влезат при някой, викат, това е моят майстор, аз тук не мърдам и така нататък. Хора, най-искрено ви казвам, не вярвайте на това нещо. Нямате никаква гаранция, че вас провидението ви е завело при правилния човек. Той може да е много готин, много симпатичен, но да не е правилният човек, т.е. да не знае това, което трябва да знае. Вие сте отишли да учите. Не. Вие не сте отишли, защото той се усмихва красиво, има 24 каратова усмивка, или защото изглежда като Ален Делон. Вие сте отишли, защото искате да научите бойното изкуство Хикс. Нека да го наречем то път не карате хапкидо. Да. Корейско бойно изкуство. Така. Обаче въпросният човек учи 3 години хапкидо, но той не ви го казва. И вие седите при него 13 години и на 14-та година срещате някакъв посредствен учител по хапкидо, който ви прави диви щастливи и тебе и твой учител взети заедно. И викаш, какво стана? Ами стана това, че вие не сте били приправен учител. Заради това, нали, тая глупост, която се случва в школите по бойни изкуства, нали, хората да не се информират. При положение, че имате интернет, при положение, че имате всякакви средства за масова информация, видеа, каквото се сетите. Защо не се информират? И това е най-големия проблем. Пак ти кажа, не говоря, не искам да обиждам нито един учител, нито една школа. Просто е логично човек, когато една материя го интересува, да се опита да събере максимално много информация, отколкото се може повече източници. Не може да само от един източник да черпиш, разбираш? Просто защото ти може случайно да си стъпил на кривата пътека. Абсолютно случайно. Дори и твой учител да не го е направил умишлено, разбираш? Абсолютно безкорисно. Той просто не знае правилните неща, обаче той не го знае. И тогава какво се получава? Всички, които са негови последователи, те врат в кривата пътека без да знаят. Проблемът е, че някой път от тези негови последователи, те стават учители и става още по-зле. Ама, нали преди малко ти го обясних това да викаш, разрастват. Нищо точно, не разраства, точно. Всички тия по дяволите. Пак се върнахме точно на това. Примерно. На мен обаче, ние без това така да тръгнахме, на мен ми е интересно вашата история. Как решихте да отворите зала? Нали, най-главният въпрос. Как решихте от човек, който тренира, който е любител, изнъж реши да се занимава с това нещо, даже и да учи други хора? И вече там ще говорим и, нали, по какъв начин процедирате с тренировките. Този път обещавам да бъда кратък. Значи, добре. Започнах, нали, преди малко ти казах, 87-ма година. Да. 89-та година дойде демокрацията. Като дойде демокрацията, веднага училищата ги поставиха на една така схема на самофинансиране. И тогава те, всяко едно възможно кътче в училищата започна да се дават работилнички, някакви там стаи загубени, не знам си какво ги даха за работилнички, за часовникари, за не знам си какво, за не знам си какво. Салоните започнаха да ги дават на всеки училища по бойни изкуства. Но тогава беха пълни бе човек. Пълни. И отиваме ние, веднага взимаме, тия дет бяхме там 20 човека в парка, взимаме един салон в най-близкото училище до въпросния парк. Точно след две тренировки салона се пръска по шеловете. В смисъл 50 човека в малко салонче 60 квадрата. Лудница. Взимаме втори салон, взимаме трети салон, взимаш четвърти салон. Четвъртия примерно беше в 57, това е спортно училище в София. Не. Салонът му е над 300 квадрата. За първи път ние сме налепили там 200 брошурки по стълбовете за сефте, за хора, които да дойдат в клуба, идват 500 човека. Знаеш какво е това? То в България няма 500 човека да тренират Wing Chun, а тогава за един ден пред една зала 500 човека. 500 човека в една зала? 500!
И ние, понеже знаме, че не могат да влезат всичките в залата, и почна някакъв подбор там, да речеме 150, максимум можеха да влезат в залата, останайте ги връщаш различни, няма къде. И обаче как се преподава на 150 човека? Има един учител, той дето аз налюча при него, да. Той вика няма как. И там в салона имаше 5-6 такива стари чинове, наредихме ги така наотпред, на всеки чин застава един от старшите ученици, не от старшите ученици, а тия деца били до са в гората, разбираш? За да сме по-нависоко, да има 5, защото 150 човека няма как да гледат един човек, разбираш, той в един момент може да си на 3-4 метра от него, може и на повече. Да. А така, нали, като има повече, гледаш то, който е най-близко до тебе. И всъщност така се започна. И 2-3 месеца по-късно, този дето ни беше нашия шеф, каза, гледайте само чета, виждате работата как върви. Тук трябва да се профилираме, а той понеже, нали, ти обясних, че при него тренирахме няколко стила. На една тренировка час и нещо, това час и нещо, това час и нещо. На тебе какво ти харесва, на мене ми харесва примерно хунгар, на друг му харесва чойли фут, на трети му харесва пакла и така нататък. На мен и на още двама човека ни харесва един човек, той вика окей, ето тази зала ще е за вас, нали, започва вече профилирането. Но тогава просто пише на табелите кунг-фу. И сега изведнъж става школа по Вингчун. Другата става по тайчи, третата става по не знам си. За тях няма да говорим. Тази, която е по Вингчун, всъщност първият човек, който, нали, имаше един по-старши от мене, каза се Добрин Василев. И всъщност той започва да организира тази група. Той покани този майстор, за който говорих, майстора 10 дан и така нататък. И той започна да организира семинарите, съответно ходихме на всеки турнири, ма каквито мога се сетиш. И де-факто този човек след няколко години реши да се откаже. Аз през цялото време съм асистент, то няма друг. И когато се отказа, той така се отказа, че в смисъл днеска тренирам и казвам след края на тренировката ми, там и беше последната, аз повече няма тренирам, приключвам. Ти се разправи с хората. И така стана. В смисъл... не е било планирано, по никакъв случай не е било планирано, а просто по принуда. Тоест, ставаш инструктор по принуда. Обаче мен, понеже това нещо си ме влечеше, и аз, нали, освен семинарите, които се правиха в България, започнах да обикалям целия свят. В някакъв момент, тук преди няколко години се записах в НСА-то, изкарах в НСА-то курс такъв за треньори по кунг-фу. В смисъл, вече, нали, към днешна дата мога да кажа, че съм квалифициран учител по бойни изкуства, нали, конкретно във Вингчун, защото съм минал всичките възможни етапи. Започнал съм от ученик, минал съм при всички възможни степени, минал съм и академичен образование, т.е. запознат съм с основите на преподаване и на спортната практика, и на спортния менеджмент, и на какво се седиш там. И така. А иначе, какво преподаваме в нашия клуб? В нашия клуб си се преподава само Вингчун. Забравих да кажа, че някъде между 98 и 2000-2002 година, там за около 4-5 години, тренирах онова, дето преди малко коментирахме, ММА, само че тогава не се наричаше ММА, се наричаше Submishling. Тренирах ескрима, това е филипинска бойна система с хладни оръжия, и тренирах Джунфан Джиткундо. При онзи, който ти споменах преди това малко, преди малко, грандмайстор Любомир Йорданов. И, значи имам познания по тайчи, по сини, по ескрима, до някъде. Казвам до някъде, съвсем елементарни, по китбокс и по бокс, някакви познания по ММА. И въпреки това, нямам школи по нито едно от тия бойни изкуства. Имам преди, че по абсолютно всичко съм сертифициран инструктор. Всичките тия, които ти ги изредих, за всяко едно съм защитавал инструкторско ниво. Но не практикувам нито едно от тези по простата причина, че за мен Вингчун е моето бойно изкуство. Разбира. Просто съм го установил. Но пък ако не бях тренирал други неща, нямаше да го установя. Разбираш, това да преди малко ти как, може да тренеш по кривата пътека и няма как да разбереш, ако не опиташ нещо друго. Опитвал съм, много ми харесваше, особено филипинските бойни изкуства там, където са с хладните оръжия, страхотно, но аз просто бех луд по тях. И въпреки това има по-голяма лудост, наречена Вингчун. А следите ли, нали, говорим като любител някой спорт, просто да го гледате, нали, от бойните тези.
Отбойните ли? Да, следа английската висша лига. Не, не ги гледам и ще кажа, не ги гледам, просто преди малко изразих ясно и точно мнението си във връзка с бойните изкуства в световен мащаб. Значи, според мен, те умират. Тотално умират. И колкото повече, защото виж, за тебе изглеждаше, че всичко се разраста. Това е като изкуствения балон, дет беше с имотите тук в България преди няколко години. Дет беха дигнали цените, извън всичко гръмна и хората оле намаляли. И също беше и в Америка. Същото е в момента с бойните изкуства. Има един изкуствен балон, където има адски много школи. В школите няма хора или това, което има като материал, не е кой знае какво. Няма реална конкуренция, реално съревнование между школите. Да не говорим каква порнография е в тия деца по каналите, където ги дават. Там масово се говори за някакви уредени матчове, дето всичко се прави с залагани и така нататък. Просто това вече не е това, което мене ме впечатлило преди повече от 30 години, разбираш? Поради тази причина спрях и гледам. Значи последното нещо, което съм гледал някога на телевизора, мисля, че беше последния матч, който съм гледал по китбокс, ако не се лъжа, беше Бадър Хари и Реми Буняски. Финал ли беше, полуфинал ли беше, дето имаше дисквалификация на Бадър Хари. Аз тогава бех се възмутил жестоко, той че беше виновен беше. Но всъщност оня другия Реми Буняски преигра. В смисъл, все едно оня го беше ритнал, нали, в слабините и в крайна сметка престаш да стане шампион, който е паднал на земята и на тебе да те убият за шампион. Нещо такова. И от тогава това за финал. А това е сигурно преди 10 години. От 10 години не гледам филми за бойни изкуства, не гледам. Такива деца игрални. Не ги гледаме, човек. Просто не ги гледам. Едва съм изгледал тук последните две версии, дето последните две серии за Итман. Едва съм ги изгледал, аз ми се повръщаш от тех. Да, да. Да, то между другото, този филм, в смисъл актьора и целият филм описва живота на Итман и там вече... Нищо не описват. Това е голямата измама. Това е специално издание, написано от синовете на Итман. И е издадено в супер лимитирана серия 500 тираж за целия свят. 500? Тука всичко е като фотоалбум, ма целият му живот година по година, разбираш? Целият живот. И в крайна сметка, за да разбереш каква е била школата на Итман, гледай сега. Така, виждаш ли го? Да, да. Да, ма не е това. Да, виждаш ли го? Ама и това не е. Гледай какво стана. Гледай. Когато ти казах, че 1000 човека, виж, са учениците на Итман. От тия 1000... Че един, къде е Итман? Гледай къде е Итман. Е, тук, виж го. Его е тук. Е, това е Итман. Ха, да. Виж, дори не седи в средата, дори не е замал най-личното място. Нищо. И така. В тези снимки, нали, чудесно показват му школата, нали, той е известен факт, че от поне повече от хората така знаят, че Брус Ли всъщност е бил негов ученик. Сега обаче истината е малко по-различна. Не е бил. Значи не, гледай сега. Брус Ли, само ти покажа нещо. Е, това е учител на Брус Ли. Е този. Да. Това е една асоциация, която е висше, тук е пише. А той отпред го пише, ама тук е в съкращение, тук ще ти го покажа отзад. Виж го. Wong Chul Young Student Association. Така, да. В Хонг Конг. Ето е нашата школа, е тук. Ще да видим къде беше. А, ето я, ето. Е тук е нашата школа. Да. Единствената школа от България, като школа, не като индивидуален човек, като школа сме лицензирани в Хонг Конг. Единствената. И така, за Брус Ли. Брус Ли, малко хора знаят, че неговият дядо е най-богатият китаец в Хонг-Конг. Най-богатият китаец в Хонг-Конг. Точно така. Той не случайно е хаймана. Не случайно е хаймана, разбираш ли?